Какво мислите за България след влизането в еврозоната? Ми, не мисля, че сме в правилната посока. Не мислите? Имам предвид конкретно, виждам какво става с цените, и което се обеща, не се изпълнява. Чувствате ли се по-богати в И, еврозоната? не. А виждате ли разлика в цените на стоките и услугите спрямо цените в други европейски страни? Миналия месец бях в Англия, там определено цените са по-ниски, отколкото тук. Спрямо техния стандарт на живот. А, значи в правилна посока ли върви България? Не мисля. Мислите? За съжаление. По повод предстоящите избори да ви питам, ще гласувате ли? Винаги сме гласували и пак ще гласуваме. Има ли нещо, което може да обедини българите според вас да излязат да гласуват? Силна личност. Има ли такава в момента? Според вас? Виждам на хоризонта, но е рано още да определя мнението си, дали ще може или не. Какво бихте казали за младите, които не излизат да гласуват? Мечешка услуга за народа като цяло. Защото незаявяването на позиция после не дава основания и за претенции към управляващите. Да, няма как да търсим отговорност, ако Няма не как. излезем. Да. Много ви благодаря. Хубав ден.